сега свободно поле пред Дешан. Папен няма засада и ето го най-неприятният момент. Минутата е 32-а. При първата по-сериозна атака на домакините Жан-Пьер Папен подаде точно Ерик Кантона, бе безмилостен и 1-0 за Франция. Наистина трябва да съжаляваме, че на фона на тази равностойна игра, която нашите поддържаха до тази 32-а минута, българите сгрешиха само веднъж и то фатално. Нямаше никакъв шанс за нашия капитан Борислав Михайлов в този миг, но така или иначе нищо, все още не е загубено. Дано този гол да успокои още повече домакините. Ще тръгнат, няма как нашите напред. Дано да охраняват зорко Жан-Пьер Папен, защото когато френският нападател получи свободни пространства, става наистина страшен. Целият наш отбор е в половината на домакините. Пет футболисти вътре в наказателното поле на Лама. Центриране и стрелба на Емил Костадинов. И много, много бързо възстановихме равенството. Чудесно изпълнена Глафудър от Балаков. Великолепна изява на Емил Костадинов. И в 37-та минута равенството на Парк де Пренс е възстановено. Е, сякаш ме чуха нашите играчи, че от тук започва истинската битка. Сега трябва българите да отводят усилията си, ние да стискаме пред телевизионните приемници още по-силно палци. 37-ма невероятно важна минута за нашия отбор. Жинола. И вече може би последен шанс за нашите, ако успеят да изнесат топката в близост до Бернаро Лама. Костадинов влиза на скората, види Мистрел! И гол! Ето, гол! Господе, Господе Българин! Господе Българин! Не зная какво ще става тази вечер в Париж, уважаеми зрители! Невероятно, 50 000 души са като попарени. Българите се прегръщат редовното време и сече Емил Костадинов с великолепен удар простреля Бернар Лама. Всички тези думи, които казахме до тук, с шанса, с спортното щастие се спъднаха. Иска ми се сега само едно, Лесли Мотрам. Иска ми се веднага да свири и последния съдийски сигнал, защото вече една минута се играе повече от тези 90, не зная. Вие как се чувствате в България, но аз просто трябва да спра, защото иначе сърцето наистина може и да не издържи в този велик миг. Този велик миг за Барселона, Емил Костадинов, героя на този матч. Заслужава Емил Костадинов. Сега трябва вече да гледаме с към хронометъра. Ето го и края! България за шести път е на световни футболни финали! Ето го целият наш стаб! Ето ги българите да ликуват на Парк де Пренс! Сега вече мога, уважаеми приятели на футбола, да ви кажа, моята прогноза беше 2-1 за България преди този двобой и тя се спъдна. Невероятна радост на Парк де Пренс! Вярвам, този миг цяла България е на върха на щастието. Искахме я тази футболна победа, господин Колев, и тя дойде. Може програмата да удължи малко времето, защото наистина този миг е невероятен. Ето ги посърналите французи. В такива прекрасни мигове не бива да се акцентира вече върху спортно-техническите качества на играта. Наистина, блестящ завършек. Едно велико щастие, мога да кажа. Тази и българите спечелиха тази битка за Америка.
Невероятно ще бъде тази вечер за всички българи, колкото и малко да са на Парк де Пренс в Париж. Не зная какво ще се случи от тук нататък, но нека да се върнем живи и здрави. Още веднъж ви казвам, колегата Красимир Минев и операторът Денислав Кънчев са на игралното поле. Нека да поздравим и тази наша врачка, която днес Величко Скорчев съобщи в добър ви ден, която по-значен резултат ще бъде 2-1 за България. Нека да се поздравим. Не зная какво е времето в България, но вярвам, тази нож в цялата страна, господин Колев, няма да се спи. Ето ги французите, тези сълзи на мъка се превръщат в наша голяма радост. Наистина, невероятно, уважаеми приятели на футбола, нека да спрем до тук. Още една голяма страница, една златна страница е изписана. Нека да спрем до тук и всеки да остане по-своему с голямата ни футболна радост. Тези инфарктни 90 минути на Парк де Пренс, уважаеми приятели на футбола, за вас коментираха доайенът на футболната телевизионна журналистика Николай Колев и Петър Василев. Желая ви нелека нощ, а приятна нощ, защото вярвам, цяла България няма да спи. Довиждане с голямата радост от Парк де Пренс.